Всичко започна там някъде между ледения хаос от върхове, превали и сераци на високия път, а може би и преди това. Искахме да отидем отвъд, където и да е, но да е наистина далеч. И ако трябва да избере само едно такова място за ски на тази планета, то това е Аляска. Подарък от руснаците за Америка, крайна цел на златотърсачи авантюристи, а днес мечта на свободните хора – скиори, алпинисти или просто приключенци. Планините на Аляска са миражът, който сякаш всички познаваме. Ски филми, хеликоптери, нечовешка пудра, спайнове, безкрайни склонове. Погледите на нашите приятели фрирайдъри замечтано гледат в далечината и задраскват Аляска от плановете като нещо непостижимо. Като нещо на 10 000 км от тук. А ние знаехме, че имаме ли билет, няма отказване. Тук няма сценарий и режисьор, няма оператори, няма карачи и големи дропове. Няма дори рап. Има GoPro и бели склонове. Има панти, 2 глави, 2 чифта крака и сняг. Много сняг.